така да стане. Добре, нека да видя дали мога нещо. Какво е това? И здравейте хора, добре дошли в нещо видео. Както сте видяли от заглавието, днеска вече почваме нова коледна тема. И, например, първият епизод ще е след симулатор. Може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеята и да започваме. Поради случая, че е правил това видео, днеска е 1 декември. И затова съм решил да направя нов коледен сезон, където да снимаме коледни неща, да има готини, супер. Така че от този ден до 24 ще снимам само коледни видеа, аз да след това да знам. Добре, нека да не ви бавя, да започваме. Така, както сте видяли, за първи път играя играта. Ама преди вчера видях, попипнах бая и се направих да съм по-силен, да имам броня метална, но специално за тук. Гледайте, мажем направо. Само трябва да внимаваш да не се разбия в дървото. И точно това стана. Бронята вече ми замина. Не, само една страна остана. Ще успея ли да мина през моста? Не. Знаеш, хора, пускам буст. Моля, опо. Газ! Дай. Мисля, че отидах на грешна посока. Не. За дъна улица. Толкова ми беше. Но тази хижичка е доста приятна. Репортнете това знаме. Окей, нека да започнем отново. Не искам отново да си спомням онази здънка, която видях в хижата. Хвърчу! Айго, Сигма Про, минавам през дърветата. Не! What? 80%. Въобще не чух да ми се чук. Сега няма бързина. Да, спринт. И директно. Не, хора. Защо? Хайде! Заради това, че не дадах газ, ме върна чак в лобито. Но няма да се предам, защото това е след симулатор. Да, за темата на Brawl Stars там много не съм сигурен, но... Оче, какво е това? Якичко. Да, за темата на Brawl Stars. След това видео и след... Чакайте. След, може би... Да знам. Да. След следващото видео, като кача това видео, още едно видео ще кача пак коледна тема. И след следващото видео ще има видео на Brawl Stars и там ще тестваме новия чупен герой Шейд, който е наистина някакъв дух. И да, също вчера си купих Чарли Чаплин, буквално не се чудете защо се я купих. Буквално това ми беше на старият ми акаунт имах, тогава ми беше любимия герой, но просто ме баннаха, не знам защо. И всичко ми изчезна. Направих си нов акаунт, който е този. И това просто ми беше любим. И си дадах всичките пари за нея. Но не мога да разбера, защо не мога да стигна надалече. А не в дървото да се чупа. Не! Мина, добре. Майко, аз съм за откъдицата Макуи. Ора, ческо. Не знам как го прескочих и как го задъних. Не знам как го съдрах. Това е може перфектната коледна игра. Ако искате да играете някакви такива студени игри. Примерно. Поне най-накрая се изправих и помислих, че щях се забия в дървото. Виждате ли тази дука? Там. Там. Вече е подмина. Ще да е много яко, ако бях влязал вътре. Сега виждате, че обикалям по изцяло друг път. Хора, какво е това? Надолу? Майко! Страшно ли така да стане? Добре, нека да видя дали мога нещо да си апгрейдна. Много ми се иска да си куп 5. Ето тук.
Само ти струва 50 000. Аз имам само 12к. Или това мисля, че трябва да е 12 000. Там много не ги определям с това К и затова се чуда. И не съм запознат. Не, знам как се казва числата, но просто това К ме бърка доста. И се... знам. Това число много си някак се... 5, 6, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, да, вече свърши 30%. Хора, до тук бях. Може би... не моля така си образувам гадка да дискаме и тези двете копчета. Май верно стана. Хора, то верно стана. Чакай. Не, моля, не падай там. Не падай. Защо? Прецаках се. Добре, нека тази дупка не знам как трябва да се влезе. Много е невъзможно. Но поне тази шейда е здрава. Да изключим. Нали изключим, че само се удрям в дърветата или в тези гнусни камъни, които ми чупат. Так му казах камъни и се разбих. Тук не може просто така си избутам както миналия път. Май да. Като гледайте, само да не се разбия в този лост. Или какво да е дам хижа. Дена съм! Майко, 68%. Ужас. Батерията ми, тя е даже по-малко. Така. Спускаме се! Не. Беше близо. Долу път беше наистина близо. Да зацепа. Не знам какъв е този къспет. Изстрел. Това май мисля, че ще ме щупи. 0. Не. Поне си някакви кристали. Ура! Вижда се да не казвам как направо. И вече за 100 път пропускам тази дупка. А пък аз така май... Не отивай там! Добре. За 100 път пропускам тази дупка. И се разбивам вече на... общо взето от цялата шина бе на 150% живот. Да, цялата мощност. Колкото мога. Хубаво свърши. Значи трябва така... автоматично се предвижвам. Как като цъкам. Ръчно. Май няма да стане. Не болят си хора. Да, не стана. Това въпче... много странно. Колко струва? Чигот ли си? 149 робакс. Утри! Не знам дали изобщо ще успя да мина повече, откакто този път с кристалите. Поне влязах в пещерата. Майко. Добре. Да движиме сами. Сериозно. Хора, това може би ще е видеото. Може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото. Очаквайте утре епизод 2 от новия коледен сезон 2024-2025. Камерата нещо ми бъга, не мога да се оправя. Ще да направя ресет. Да, може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото. И от мен, чао!